Пити курчо. И здравейте, хора! Алекс в момента играе на Brawl Stars. И днешното видео ще бъде това. Как играе Brawl Stars. Може да видите. Както виждате, вече съм събрал 13 Power Cube. Ако искаш, служи просто това на главата ми, защото така ме е по-приятно. Вижда ли се? Да, всичко. Айде, победа, хора! Спечелихме. Победи. Първа игра, победа. Абонирайте се за канала на Alex BG9. Също така, вижте кой скин ми се падна от Megabox на Shorts. Вие може да го видите в Shorts, който аз го качих преди малко. Да. Ще се видим след малко. Ето ни отново. Просто трябваше да изчакаме, за да заради. Ето за този скин ви говорих. Още два скина. А за добеля ви говоря. Айде. Към. Fuck B. Както и този. Умря. Умряхме, но какво толкова? Минус 5 купички. Искам обаче наистина вече да си стана, 19 тайър на ричката, така че... Хора, абонирайте се! Първата цел на Алекс е да стигне 50 сабскрайбъра. Или поне 10. Да, първата е 10, втората е поне 50. В тази си пусна катара гаджета. Да. Да ни види. Сериозно ли никой няма по средата? О, бибичката. Биба. Биба, биберон. Хора, Алекс е на 23 000 някъде там купи, което е бая. Там виждаме и някаква котка. За мащабното видео ще видите към следобед. Не ще видите към следобед едно супер мащабно и сладко видео. Надявам се на него да събера супер много абонаменти и така. И видеоклипове, лайкове, абсолютно всичко. Брат, просто се абонирайте. Да. Ще видите какъв готен контент прави той. Просто днешното видео следобед ще бъде супер сладко. Ще кажа нещо. Ще ходя да си купувам животинче. И то чисто бебенце на един месец. Да, той ще си ходи да си купи на един месец животинче. Обаче няма да казвам какво. Ще видите след обед. Вие пишете в коментарите на двете видеа. Пишете в коментарите и предлагайте какво ли ще бъде животинчето. Да. Защото в момента има един абонат, който е от мен. И няколко лайка, които пак са от него. Да. Окей, хора, още 3 купи стана 19 тайър на Рико, което е доста добре. Да. На мен доста ми харесва този скин и ще го разцъквам рикичкото. Аз затова си го максвам, защото очаквах нещо, така някакъв скин як да ми се падне на Рико. Да, така че... Сега заради този скин бата е Hypercharge скин, как да разцъквам ричката, бе, брат. Да. Аз така го наричам ричката. Рико, брат, ленцето ми. Братле, Рико в някои случаи е мега слаб, но в други случаи пък е мега силен. Буквално одеве ме нападнаха, мисля, че ме нападна Биби бата и аз направо я разкатах. Да. Това може да съм и да... Не, бата, издарох се, фак. Какво? Издарох се. Тъпо. Сега вече не знаят къде си. Да. Ако някой е от тук, не ме е видял или нека е от тук. Да, защото там горе имаше кит, докато събираха. Кит е мега ужасен. Да, кит е мега щупен. Един от най-силните броари. Кит. Да. Нищо, че аз един път с Бери го убих. Да. Бери, той е силен, ама... Не е по-силен от Рико. Не е по-силен от това. От кит. Да. Нищо. Макар да съм го убил, какво толкова, пак кит е доста по-щупен от Бери. Да. Телефона вижда ли с как играя? Да, всичко се вижда, Алекс. Добре. Така. Ще почна малко така да се бия лекичко. Защото аз съм с 2 и затова ме е леко страх. Но какво толкова? 3 остават, хора. По-добре да стане шоудаун. Хора, вижте, 3 остават. Умрях. Цак, 3. Хора, мислим Най-после станах, ето вижте. Да. 19 тайър.
почти 20. Продължаваме но да играем. Ще играем, ако искате доста време. Ако искате, можем да го правим нещо като стрим, само че не е лайв, защото аз още не съм стигнал 50 абоната, то от 50 абоната мога да правя лайвове, стримове. И така нататък. Ако искате, мога да си направи втори канал за стримове. И за в коментарите. Втори канал имаш време още. Знам, но ще видим. Ще видим там. Зрителите ще... Вие ще решите, не да. ние. Да, вие ще решите. Ние ви даваме, вие ще решите. Защото вие сте ни най-добрите приятели. Вие сте ни нашето семейство, буквално. Ама не в грешния смисъл. О, брат. Сега се справяш добре. И аз по-добре да се приближавам доста, защото има гаджет и може да ме подгоня на хубаво, както до преди малко. Да. Аз имам гаджет, ама така ме хилва, ама нямам време, защото тя като ме подгони. Да, така че... Ама Хора. това супер много ме кефи. И аз малко увелича. Хора на Коледа, знам, че има мега много време, но на Коледа, братлета, ще има още едно мега яко видео, което също е мега мащабно. На 26-ти също ще има. На моя рожден ден също ще има мега мащабно видео. А в неговия канал аз ще му помагам. Да, той ще ми дойде на гости, за да ми помага с разопаковането и така нататък. На едни неща на рождения му ден, но няма да подсказваме какви. Аз единственото, което ще кажа, Пак са животинки. пак са животинки. Вие знаете, че имаме куче, само че то нито не е избягал, нито не е умрял, нито не е болно, нито не е... Нищо То си е няма. вкъщи в момента. Просто ще имаме второ животно. Втори животни. Втори животни. Да, втори животно, защото те ще са доста. Чакай, Хора- трябва да си справя, защото така не е Да, удобно. хора, след тази игра мислим да приключваме това видео, че това видео е бая дълго вече стана. Колко време? Почти 8 минути. Бъде по-дълго и от миналото. Да, затова казвам след тази игра. Умрях. Не съм. Камаро, фокусирай се, браво на теб. Хора, мислим да приключим това видео ето тук. Сега ще ви покажа Алекс. Все пак това е неговия канал. Той ще ви каже нещата. И до тук. Чао.